хора, които са водени наистина от идеята, че журналистиката е особена професия. Бях от този вид деца, които със сигурност не искаха да порастват. Това е сигурно. Тоест хапчето на пипи, никога да не поресна, с е изписано, си беше така ключов мой девиз от малка. Стоях без работа, стоях в Народната библиотека, четях и изпадах в пълен ужас при всяка среща с познати и приятели, които ме питат какво стана с тебе, намери ли си работа? Ами не съм си намерила работа. Такор имаше такъв касетофон, на който монтирахме по абсолютно бушменски начин, нали, не беше съвършен монтаж. Даже по едно време се шегувах, че нали, няма начин да не направя някакво супер готино предаване, в което да има едно нещо, което във всички случаи да е нещо съм недогледала или пък произнесла зле и е станала някаква смешка. 95-та година внезапно генералният директор на радиото беше решил всички тези хора, точно и заради свободомислието, което те носеха, по някакъв начин да бъдат ограничени. И имаше пренареждане на предавания, опит за пренареждане на предавания водещи. И това беше всъщност първата стачка в хоризонт. Хейта е тревога. Ние сме мишена, като много други правозащитни организации в България и граждански организации, ние сме мишена. Всички страдаме. Медиите режат клона, на който стоят самите те. Самия факт, че организацията се разраства, за нас говори, че сме намерили верния...